Казвам господин Данчев за мача, след това е господин Зафиров. Коментар за мача. Поздравявам колегата Зафиров и отбора на Черно море, че успяха да спечелят първи три точки. Жалко е за нас, че не успяхме на това, което го имахме като тактически замисъл и не успяхме да го осъществим. И жалко е, че от самички се бихме днес. Ама който да го заявя, че самички се бихме, като в последната минута на първото по време не може при такъв корнер да ти вкарат. Нали, те го изиграха и добре, но не може нали, там да не се скочи, нали, да се противодейства на корнера. А за втория гол смятам, че няма нужда от коментари, без никаква ситуация да ти вкарат втори гол. Успяхме нали, след на полувремето, след началото на второто по време да се върнем в мача и в един момент отново бяхме така парени от самите себе си, не от някакъв друг. Другото, което искам да кажа за последно е, че просто така, такъв съдия, не знам, нямам думи за него. Сега не съм се позволява думи за съдиите, не да ги опрекам, но той днес наистина беше безобразен. Това му е да кажа. Здравейте.